Здравейте, приятели! В момента изчистих пипера с ето този уред. Ето къде. Сега взех тук едно. Не, тук сме го махнали вече, но и така се прави. Опа, извините, падна. Ето и така се прави. Аз искам да... Ето така. Не така, това е пипер. Хоп, и така, хоп. И пада и се маха. И се махат семките. Следващата процедура е чушкопек. Сега ние го правим на чушкопек. Но вчера правихме много, защото бяха 30 грама, пък сега са 15. Нали? 3 чушки събира нашия. Ето ги. Сега сме че тази се оставих. Ще ми беше ушута, но ето. Сега отваряме тук легена. Ето вече първият чушкопек е готов. Отваряме. Слагаме, вземаме. Слагаме една чушка и затваряме да бъде изтива. Това е всичко за чушките. Не съм много, но имам. И така. И сега, защо пак бавя? Сега ще видим да видите как са. Тази жена да се изпочи. Да видим тебе. Чули вече. Видяхме чушки си. Трудно се вадят. Сега работата. Още рано. Но почва да става работата. Иска да вали времето. Някъде скри със слънцето. Но каквото стане. Пите така. Чайкам по 3-4 минутки, докато го изпикам, докато го изпичам. Има и голям чушки, ето само една ще стана. Но така е. Той на карта може. Ама така. Скоро няма бях, като ми омръзна да качвам. Но пак ще продължа. Ще почвам вече, ще влизам вече в канала по-често. На седмицата по едно видео може да има вече. От 2 месеца не сме се виждали. Не сме се чували. Овцете забрехте. Добре! Заклахме и Валю. Защото почна да се бити с баща си. Защото нали той е мъжки. Имам много кученце Роза. Не знам дали съм го снимал. Казвам ви. И така. Чао. И до скоро. Другата седмица пак ще има видео. Но не се знае. Или тази седмица ще има пак видео, или другата. Чао. И се абонирайте, защото не сте се абонирали всички. Чао.